Здравейте! Днес е 16 ноември и е Международния ден на толерантността. И ние от Младежки център град Добрин ще проверим дали младежите от града ни знаят значението на думата толерантност. Здравейте! Днес е Международния ден на толерантността. Съгласни ли сте да ви зададем няколко въпроса? Да. Вие как разбирате думата толерантност? Толерантност е да приемаш другите хора с техните различия, тяхната религия, тяхната дори сексуалност, тяхното мнение и техните идеи, дори когато ти да не си съгласен с тях и най-вече когато всъщност не си съгласен с тях. А според вас вие толерантни ли сте? Аз лично да, както и според мен повечето от българското общество е все по-толерантно, най-вече защото ние все повече се отваряме към различните хора. А можете ли да дадете някакви примери от ежедневието си? Хората стават все по-толерантни още в училищна среда и това е най-вече, когато са в един клас и трябва да взимат общи решения. Можете ли да кажете какво за вас е толерантност? Да има равенство между половите, да има равенство между расите. Примерно, той е по-тъмен. Те вече не трябва да го... по никакъв начин да е различен. Те е еднакви с всичките. А вие толерантни ли сте? Бих казал да. А срещали ли сте в ежедневието си примери за нетолерантност? Да. Какви, например? В училище има някой, ако е по-малък или някой, ако има проблеми. По всякакъв начин. На пътя най-малкото има нетолерантност. При шофьорите? Много. Добре. Изключително. Благодаря. Здравей. Знаеш ли какво значи думата толерантност? Не много. Не много. А имаш ли горе-долу някаква представа за какво стана въпрос? Да. Мисля, че ми като уважение. Момичета, знаете ли какво значи думата толерантност? Да. Какво значи? Толерантност. Да се държим по-добре с хората, които са по-различни от нас, правим с кожа, нали, цвета на кожата, височина. Или, примерно, някоя скъпа дреха, дали да се купили, или всякакви други различни неща. А вие според вас толерантни ли сте? Да. А срещате ли в училище примери на нетолерантност? Учат ли ви за толерантността? Да. Аз съм виждала някои хора даже да се подиграват на едно момиче, защото има по-черна кожа, тя е от Албания. Да. И това за мен е много лошо. Не е хубаво. Никой не трябва да постъпва така, защото може и на него да се случи същото, нямаш да му бъде хубаво. Знаеш ли какво значи думата толерантност? Долу-горе, имам някакви общи познания. За мен толерантност означава без значение какъв е един човек, без значение дали знаем неговото минало, настояще или бъдеще, да го толерираме, да се държим с него така, както бихме се държали с близки или не толкова близки. Да, нещо такова бих казала, че... А според теб ти толерантна ли си? Не много. Зависи от ситуацията и от човека. А къде според теб най-често се проявява нетолерантност? Нетолерантността се проявява дори на улиците. Когато някой не помоли за помощ, повечето пъти хората отказват, понеже не познават човека или пък им се струва и им изглежда... недостатъчно, как да кажа... Надежди. Да, общо взето. Знаете ли какво значи думата толерантност? Да, толерантност е да възприемаме хората такива, каквито са и да уважаваме техните лични избори, начина по който изглеждат. А според вас, вие толерантни ли сте? Да, по принцип гледаме да се съобразяваме с всички неща, да не дискриминираме хората. Да, това е много хубаво. А сещате ли се за определени примери? Например, в училище хората са толерантни един спрямо друг, независимо от своята цвят на кожата, своите избори в облекло и... А някое друго място? Принципно, всякъде трябва да гледаме да сме толерантни към всичко, няма точно определено място, на което трябва да си толерантен. Знаете ли какво значи думата толерантност? Ами, честност, справедливост към усрещния. А вие толерантни ли сте? Да. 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 Толерант. Да, толерант съм към хората, към останалите.
А къде най-често срещате нетолерантност? На пътя. На пътя? Да. На пътя, на работата. А в семейство, има по-толерантност към останалите. Знаеш ли какво значи думата толерантност? Да. Според мен толерантност означава да си мил с приятелите си и когато не харесваш някой да не го обиждаш и да го дразниш, а да просто да не му обръщаш чак толкова много внимание, за да не стане по-лош проблем. И да. А срещал ли си някъде нетолерантност? Ами да, срещал съм в училище, когато две момчета бяха се скарали един път и се сбиха малко. Не бяха толерантни един към друг? Да. А ти толерантен ли си? Да. Да? Да. Към по-различните? Да. Аз харесвам по-различните, защото аз съм по-различен. Въпреки различните гледни точки, които чухме, разбрахме, че най-важно е да приемаме останалите такива, каквито са и че добротата е в основата на толерантността.